David Sologashvili from Georgia. Типик А следва квалификационна среща в категория мъже до 77 кг класически стил между Симур Бердиев от Беларус и Сону от Индия. The next match on map A, seniors, Greco-Roman style category up to 77 kilograms between Simur Berdiev from Belarus versus Sonu from India. Публиката поставяме своите защитни маски. Благодарим ви. Типик Б победител е Жоламан Шаршенбеков от Киргизстан. Winner on map B, Jolamar Shashim.